Ние ще играем на FIFA Mobile. Нека да влезем в играта. Мале, аз замалих ли си звука? Не, аз ще се убия. Моля. Добре, намалил съм. Мале, добре, намалил го. Успях да го намаля. Днеска ще кача това видео и ще снимам още няколко видеа. Да влизам в тъпата игра. Значи ба. Има такова тупие. Ще го вземем. Да, нищо хубаво няма да ти тук. То е ясно. 8-8, да. Той не ми трябва. Ми трябва по-добри играчи. Аз имам 9-6 сон и ТОС. Не го знам какво прави. Знам го не, защото е футболист. Не мога да го гледам. Тъпо. Много тъпо. Я да ми моля този го гледам. Мога да го гледам с една хиляда, ако искам. Да, защото е много хубави играчи. Че не. Тос мога да го гледам, че ще го махна. И да, ще го гледам, що. Хейте. Я да ми екченджовете. Да фак, що така? Да, смати съм много проста. Да, те добавили ти воля. Ето пакет е добър, според мене. Добре, какво правя? Защото получавам матча с Чоко само да направя да изгодавам. И че 2 минути съм... то това подлога на тази игра. Аз бях World Class 3 и съм е върнал на Pro 1. Ето му по-добра защита. Не. Що винаги на мене? Ние сега съм с еднакви отбори, с едни и същи екип. Добър му отбора са. Не мога да кажем, че не е добър. Моят проблем е Алисън. Алисън е най-големия ми проблем. Хаверц. Салах. Хаверц. Салах. Хаверц. Салах. Мале Салах беше, кажеш, че имаше при него 15 милиарди. От техен. Така, Тос, Винисиус, Сон, Хаверт, О, боже. Шави, Наваро, Салах, Хаверт, да бе брат, това Хаверт. Добре брат, че кажеш, че правя тези. Да, тук... Не. Да, вкара. Добре. Майко.
умник. Не, бе, Хавец, какво правиш? Браво, Хаверт. Хаверт. Не, също. Модрич. Сала. Кабе. Добре. Работата прилепа. Прилепата. Арнолд. Сала. Сала с най-бързия, но той се е много бързо. За малко. То се беше там, ще да влие. Сигурно не знам, ако не го беше спасил това. Хора, почти сме 20 абоната. Един ви силно го знаете Момчил Тончев. Лайци, обърках се. Той има 2000 абоната. Той буквално ти направи само за 2 седмици. Това е лудост. Буквално качихме едно видео, дет кара колело и се крим под дъжда. И буквално просто как беше тогава на 85 абоната, даже май 75. Не знам колко беше, май беше някакво. Трябваха му 15 абоната, да. 75. Буквално на следващия ден ми вика, че е направил 100 абоната. На другия ден вика, че е направил 700. Не 700, а някъде 200. И след една седмица вика, че е направил 1000 абоната. И сега е 2000. И той се труди много във видеята си. Ние като си го говорим по Discord, че знаеш колко той вместо да играе с мене, да, което нормално, защото той като снима видео трябва да го обработи, да му направи thumbnail и общо 1 милиард глупости. Слагам си интрото, слагам някаква песничка, знаете и за тия, както във видеото с Cloudbusters, слагам песничка, правя си тъмнейла, да, на Cloudbusters тъмнейла беше просто покъртителен, защото го правих с един мой приятел Мишо, той е в Англия, какво добре, изкарах се къл, че това ще вкара, и да, общо дето, ама не знам защо за Бога с това видео, дето го правиш на Cloudbusters, нямаше звук, в играта нямаше звук. Не играта, а видеото, аз па играта. Играта си имаше звук, но видеото нямаше звук. Айде, 36 лева. Ще кажеш, че правя съм направил нещо велико. Има ли квести? Има, естествено, че има. Тъй. Че тя супер батов в този хавер за много има кефи. Не знам защо. Не, той има добър е, ама не много. И сега като взема от Mystery Signing два мъщераровци, ще направя само 9-8. И тъй. Той има по-добър мидфилд и да, брат, толкова е този. Той има Алисън. Защо всеки втори има Алисън, срещу който играе? Добре, как имаш Роналдо? И аз го искам. Роналдо ми е любимия футболист, брата, нямам никаква карта. И тъй както казах, че аз казах, че ставам 20 абоната още малко. Стават ми 2.
И тъй, ако искате, можете да се абонирате за Момче Гейминг. Аз буквално в 2 видеа съм правил реклама на Момче. Той никога не ми е правил реклама на мое видео. Май един път, ама това беше като беше с 20 абоната. С 2000. То за знае, че аз няма да стане известен просто. Освен ако не са трудя като мога. Не, брат. Черт, ябълка на Варо право. Роналдо. Има Пеле. Бати майката. Край. Да, брат, аз тук му ебах. Тук го препърнах 5 пъти. Арнолд, ако беше там, може да спре. Чакай бе. Край таблет. Не. Брат, виж как моите просто го оставиха. Виж, моите просто го оставиха. Виж, те буквално просто го освободиха. Това вече не е честно. Салах. Аре бе, Салах. Никога, брат. Какво правиш? Така, Модрич. What, хора, бе, тях ли го направи този, бе? Бербатов. Удар на Бербатов, то това няма. Какво прави? Затай, затай. Давай, не бе, брат. Бати, виж когато той ще да хване топата, ще да бяга и си му как да вкарам. Ама брат, не ще точно тъй. Ханаш. Колко хвърля, бе. Какъв е то пас, бе, брат? Добре, бе. Салах е, боже. Салах, буквално Бербатов сиди на едно място и ти, брат, му подаваш на 15 метра от него. Кой е това? Фрикик! Кой би? Какъв е то, бе, брат? А що това го вкарам? Това вече няма да го вкарам. Да, бе, защитник е, стой там, бе. Няма какво да направя тук. Ще ма извиняваш. Ама, гледай го, бе, брат. Виж го това Алисън какво прави, бе. Какво прави Алисън, бе, брат? Виж го, извинявай. Ще го гледа какво прави. Абе, какъв си ти такъв малумник, бе? Гледай. Не, той просто е по-добре отбор, той да заслужава да бие. Салах там добре, поне Салах направил първи път. Веднага, защото ти не взеха път. Компания. Наш. Айде, бе, брат. Кога станаха 20 минути, за Бога? Айде, сега трети гол, ако изкара, не знам, брат, край. Какво съм получил? Да направо. Айде, ще се пробвам да направя някаква атака, но... То е ясно, че няма да мога, има някаква стена и моите нападатели няма да решат да тръгнат. И то става.
Те печеля един мач, губя един мач. Печеля мач, губя. Колко беше това изчистване? Айде да направим смени. Не, брат, не мога вече. Остана, ако се пуснаме... Добре. Този път почваме. Моля се, ами някой почва. Не, моля се. Добре. Даде. Не мога да разбера, защо там зачитаме 9-2. Да, има сигурно, че има някакво хакерче. Мас. Хакерче. 9-3. Уа, той има... Брат, той има 9-5 бланк. Бати. Абе, аз виждам. Аз сега да изкарам топката. Първа минута правя смяна веднага. Мюлер и Хаверц влизат. Ще поде на това. Не, браво. Мале, тъй сме геймплей ще бъде много такъв. Скоро спам. Забота, не знам. Модрич, Салах. О, това е много гадно обаче, така. Сега не виж го този, виж го този ком, бе, брат. The fuck? Този ком, брат, като почне да бяга, ще кажеш, че буквално... Какво аз казвам, този ком като бяга, този Салах като бяга. А умея на някакъв ком, човек. Аз малко ми се стига, не мога да се кажа. Така някакви тъпоти. Хавер. Салах. Виж го този, виж го, брат, този с 120 пейс, какво искаш? За него? За какво буквално? Че се блъснах в него. Добре игра, добре. Шон си решила да даваш фаул, давай. Добре. Окей. Мале, ако това видео няма звук, не знам. Аз ще търся някаква песничка. Добре. Нищо не правим. Айде. Чакай, то кога спя да го вкара то, ако не е тайна? Или просто те... Ма чакай, бе, скифай Celebration и всичко скифай. Да, ако искаш, аз нямам много силен вратар. О, майка ти. Наш. Абе, Салах. Това го спря. Аз не съм го виждал да вкарва нито един път, поне аз как съм го взел. Никога не е вкарвал. Вкарва най-често вкарва Салах, той е Компани, Канаваро. Ето с Мюлер, аз го махнах. Сега не съм го махнал, просто ми... Бербатов. Ама Салах обаче... Си кърчи, брат. Кърчи, ма... И Винисиус и той. Пак ще да вкара, ако не бях на... Така. За 9... На атаката предприятели си. 19 минути, кога бе? Йо! Кап няма да те направя видео на 20... Не ми да направя видео на 22 минути. Мале, сега ще трябва да спирам видеото, значи. Ама, вече 3 мача или колко изиграхме? Май толкова. Поне две победи и една загуба. Пак е добре. Както то резултат 2-1. Все ако стане ма преобърне.
Я да види Модрич. Браво, бе, Модрич. Можеш да бидеш моето момче. Браво, бе. Модрич, трети номер. Аз не съм толкова токсик, дорите, защото ти дорите поне. Просто спадат тъпци с левреш, няма една каткара да си махам си левреш, защото не съм тъпо да гледам 20 секунди, 10 секунди, как просто прави нещо, което не ме интересува. Какво прави просто? Лозано, Канаваро, Мюлер, Бербатов, Сон, мале Сон има шанс да вкара. Път. Опа, изведно, мале помислиш, или? Центриране за Бербо. Майко, ти карам сега гол, ще да бъде това. Това ще бъде новия гол. Как бе? Как бе, брат? Как бе? Как е възможно това, бе? И удар? Салах? Не, това не, аз абсурд това, нали? Това е си една минута. Стари, бе. Побързо свърши този матч. Аз един път се бях пробвал да направя някакво по-дълго видео, 30 минути. И накрая просто не ми даде да го вработя. Да. И трябваше... Качвам необработено. И хора, ако видеото ви е харесало, харесайте го. И се абонирайте за канала и айде, чао.